Здравейте! Днес ще ви покажа как се работи с програмата Driver Boost. Програмата е полезна с обновяване на стари драйвери или на липсващи. Горещо ви я препоръчвам, много удобно за след преинсталация или от отдавнашно неподдържане на вашия компютърен софтуер. Ето, моите са обновени, но на вас ако ви липсват апдейти, ето тук ще имате бутон обнови един единствен или обнови всички. Ето така тук, на тези, които не са обновени, ще имате като хиксче и тук изпълнението ще им бъде в червено. И като цяло това е за програмата. Много е лесна за използване, много е хубава, изцяло на български език. Аз специално от приблизително няколко месеца използвам и съм доволен. И това е за сега. Довиждане.